правя две съобщения преди да стане време за декларации от групите. Първото съобщение: министърът на отбраната в изпълнение на Закона за преминаването през и пребиваването на територията на Република България на съюзнически и на чужди въоръжени сили е уведомил Народното събрание за издадени от него заповеди, с които е разрешил преминаването през въздушното пространство на Република България на съюзнически чужди въоръжени сили и средства. Също така е уведомил Народното събрание за провеждането на съвместна българо-американска подготовка в района на съвместното българо-американско съоръжение учебен полигон Ново село. Подготовката се провежда в изпълнение на постигнатите договорености по прилагане на споразумение между правителството на Република България и правителството на Съединените американски щати за сътрудничество в областта на отбраната. Уведомленията са с входящи номера съответно от 51 503 09